ci convincerci. Grazie, no? Oh. Inviniamo il contratto per caso stesso tutto i degenerati. Già inviniamo. Inviniamo. Te prevede poco a decenerati? Si va di fortuna tutta. Mi riscai a guardare una scuola. Prego, senti poca. Ah? A Puselenia. Lux. Morazum. Che poco a guardare? Признайте. Что с боди варзума? Дружи с пятна дротова. И с пятни у НАТО. Куя-то? Куя-то светна? Там не лапа, не так. Няма какво да изтъпва. И що гледа лампичката ме? Гледа лампичката. Точки. Как ты вертишь, что ты купаешь? Да можно снимать отблизу. Да можно да снимать. Хорошо, да снимешь Мартин. Бол! Не се видя на камерата, ай кажи на камерата. Ай кажи бол! Бол! А бързо те? Не бързо си така. Бързо не си така. Бол! О, айде малко битка да сложим. На бибонка. Ще автон се съм бъде стабил. Але...